Здравейте хора, аз съм просто днеска играем най-гадната игра в света. Outlast. Аз го ще ви питам дали искате предица. Ще играем нормално на бюджета. И да ви кажа... какво направих? Добре. Ще има поредица. Мисля, че ако ви искате. И скоро има шанс да се види запет. Има шанс, има... Да казвам, че... Единственото нещо, което знам за играта е, че там има някакъв лестър за Outlast. Нямаше някакъв лестър. И някъде към посредата на играта ми режат пръстите. Имаме една камера, която винаги се с нас. За да ли правят батерии, разбира се. И че тук трябва да ревикне някакви зомби и разбира се. Не, не знам, може да се слепят. Ама си ме търби ходи, трябва да спасам чайка. Ужас. Спорете, моля. Колко време чакаме да ни отворят? Вие се пускайте на пауза и си четете неща. Сам къспаха батериите. Маля, там няма никой. 50% се справя много зле в тази игра. И какво е това да бе? Добре, вече аз играя. Цъкам там, тук. Документите. Сна, ако имам много това. SG, ако имам много документи. Или там както го нарича. Тук няма дръж. Тук. Биват матръпки. Така. Left shift туда. Туда. Така. Аз не вече една говоря, мога да бягам. Тук някакви войнички, камиони, не знам кой става тук. Но да влезем. Не може. От другата страна. Не. Ала. Дом ви на кафе, хора. На никой. Биват матръпки. Много да побягаме. Малеле. Сам гледате там каквото е. Това. Няма дръжите. Някакъв спайдърмен сме. И къде има их? Dancing. Контрол. Клякаме. Вратичка! Там пича краката колкото може по-напред. Малко.
Otak lagi kau jemput. Di. Kosong 8. Wah, semua 8 lah. Aku ikan ninja. Oh nih dari apa nih ketika berdua Добре. Нема бъдете, що разнял се искам. Просто не знам как да. Не се искам. Картасата може да искам, ама картасата не ми работи на такъв екран. Това? О. Прави се бе. Батериите ли са вода? Както казах, вие спирате на пауза и си ги четете. Ако доста някой се чете. О, ми кръв. Качвай се! Страхвай. Двете тръпки. Добре хора, това от видеото, защото побиха тръпки. На всеки един такъв страшен момент видеото ще свършва и... Да се да ви е харесало. Пишете в коментарите дали искате поредица и скоро.